Двобоят започна с дуспа за домакините в 6-та минута след симулация на Върджил Мисиджа. Реферът Станислав Тодоров посочи бялата точка. Ударът на Юнес Хамза бе отразен от вратаря на Берой Благой Макенджиев. 10-та минута Александър Василев игра с ръка в наказателното поле, но реферът подмина ситуацията. Старозагорци откриха резултата в 22-та минута след като Салим Киркар бе изведен от Елия, ще не остави шансове на вратаря Стоянов. През втората част удар на Ешпини от пряк свободен удар бе избит от Макенджиев. Минута по-късно Жуниор Мапуко можеше да удвои, но ударът му срещна на пречната града при продължилата атака за старозагорци и стрел на Венцислав Христов бе избит от Стоянов. 68-та минута Александър Барц глава изравни за крайното 1-1.